Швейцария е малка страна в сърцето на Европа, но чуйте, красотата на нейната природа ще ви накара да танцувате от радост. Снежни планини, кристално чисти езера и зелени долини, Швейцария предлага всички цветове на природата, истински празник за очите и сърцето. Швейцарските Алпи са кралицата на тази страна, с техните високи върхове, които сякаш докосват небето. Водата в езерата е толкова чиста, че планините се отразяват в нея като в огледало. Пейзаж, като от пощенска картичка. Горите и долините кипят от живот. Навсякъде ще намерите цветни цветя и много животни, които са намерили тук своя дом. Природната красота на Швейцария не е само гледка за възхищение, но и неразделна част от живота и културата на жителите. Швейцарците много ценят своята природа и използват всяка възможност да я опазват. Връзката между човека и природата тук е прекрасна. Дали говорим за туристически пътеки или за туризъм, всичко е управлявано екологично и по устойчив начин. Дали обичате да се разхождате, да снимате природата или просто търсите тишина и спокойствие, Швейцария е за всеки. Нека се насладим на този природен рай, където на всяка крачка ни очаква нова красота. А между другото, сградите също не са лоши. От стари, дървени хижи до модерни и екологични къщи, всичко това е истински шедьовър. Самите швейцарци са очарователни хора. Тук ще намерите часовникари, фермери и банкери в града. Прекрасна комбинация от традиции и модерност. Швейцарските Алпи – това е истинското сърце на Швейцария. Тези величествени планини, оформени преди милиони години, се простират през целия южен и източен регион на страната. Емблематични върхове като Матерхорн, Айгер и Юнгфрау, само имената им веднага ни пренасят в Швейцария. В Алпите има безброй неща за преживяване и откриване. Туристическите пътеки се вият през зелени ливади, покрай ледници и предлагат спиращи дъха гледки. Качете се на лифт или планински влак и се оставете да ви отведат право на върха. Гледката ще ви остави безмълвни. През зимата Алпите се превръщат в истински бял рай. Ски-курортите предлагат забавления за всеки, независимо дали сте начинаещ или опитен скиор. Дори къщите там са впечатляващи, някои са стари дървени хижи, други са модерна алпийска архитектура. Местните обработват земята, отглеждат овце и работят с дърво. Всичко с голяма страст. Независимо дали търсите приключения или просто искате да се насладите на спокойствието на планината, швейцарските Алпи ще покорят сърцето ви. Приятели, има причина Швейцария да е известна като страната на езерата. Тук ще намерите над 1500 езера, като всяко от тях си има свой уникален чар. Тези езера, които се пълнят от ледници и планински потоци, са известни с кристално чистата си вода и красивата дива природа. Езерото Женева, приятели, е най-голямото бижу тук. Заобиколено от лозя и очарователни градчета, то е любимо на любителите на ветроходството. Гледката е просто спираща дъха. Езерото Люцерн, от друга страна, е скрито в сърцето на Алпите и, приятели, щом го видите, сърцето ви ще забие по-силно. Неговата фьордообразна форма и величествените планини наоколо, това е гледка, на която просто трябва да се насладите. Няма значение дали искате да плувате, да ловите риба или просто да се отпуснете край водата, тукашните езера ще ви заредят с положителна енергия. Традиционни швейцарски хижи или модерни хотели край езерата, всичко се вписва прекрасно в естествената красота. Жителите на тези райони обичат земеделието, риболова и посрещането на туристи. Всичко правят със страст и черпят с пълни шепи от тази прекрасна атмосфера. Четвърта част – долините на живота. Тук, приятели, ще намерите всякакви видове разнообразие. Между величествените Алпи се простират тези зелени долини като парчета рай, паднали от небето. Всяка долина има свой собствен неповторим чар и характер. Тук ще откриете много растения и животни, което прави това място истинска мечта за любителите на природата. А щом говорим за долината Лаутербрунен, хората я наричат долината на 72 водопада. Приятели, тук водата пада от всякъде. Водопадите се спускат от скалите като симфония, а тук ще откриете истинската радост от силата на природата. А сега да поговорим за Енгадин, която се намира в югоизточна Швейцария.
Нейните високопланински езера, очарователни села и разнообразен животински свят, всичко тук е уникално. Дори къщите тук са интересни. Някои са традиционни швейцарски хижи, други имат много модерен дизайн. Това е красива комбинация от старо и ново. И мои приятели, хората тук също са прекрасни. Едни работят в земеделието, други правят сирена, а трети се грижат за лъжата. Културата тук е наистина нещо специално. Когато дойде пролетта, поляните се покриват с цветни цветя, сякаш някой е разсипал палитра от цветове. А козирогът, който се скита по високите планини, е истинският господар на природата. Наистина тези швейцарски долини са пълни с чудеса на природата. Щом ги видите веднъж, сърцето ви ще остане там. Раздел 5. Швейцарските гори – пазители на природата. Знаете ли, че почти 1/3 от Швейцария е покрита с гори? Това е истински рай за много дървета, растения и животни. Горите тук са толкова разнообразни, колкото и самата Швейцария. От гъсти иглолистни гори високо в планините, до смесени широколистни гори в низините. Всички тези гори работят заедно, за да поддържат екологичния баланс на страната. Без тях щеше да настъпи пълен хаос. И какво удоволствие да се разхождаш из швейцарските гори. Това е истинско облегчение за душата. Въздухът е толкова чист и мирише прекрасно на ела, на влажна земя, на диви цветя. Всички тези аромати наведнъж. Когато поемете дълбоко въздух, се чувствате напълно освежени. А когато слънчевите лъчи преминават през короните на дърветата и падат върху горската земя, те създават прекрасна игра на сенки и светлина. Ако се вслушате внимателно, може да чуете кълвач да чука или шумолене на листа, докато сърна преминава през хръстите. Това е истинско представление на майката природа. Между другото, тези гори не служат само за разходки и наслада. Те също така осигуряват дървен материал за изграждане на къщи и за много други цели. Така че те имат и практическа функция. Традиционните швейцарски хижи, тези красиви къщички, често се строят с дървесина от тук. А хората, работещи в горското стопанство и опазването на природата, се борят ден и нощ, за да запазят това природно съкровище за бъдещите поколения. Раздел 6. Култура, дълбоко вкоренена в природата. Ах, скъпи мои, тукашните културни сгради и традиционни занаяти са толкова успокояващи. Швейцарските къщи използват много дърво и камък. Те са така съвършено вписани в природата, сякаш са част от нея, като подправки в ястие. Тези къщи не са просто места за живеене, те са свидетелство за швейцарския начин на живот и връзката им с природата. Земеделието и производството на сирене все още са широко разпространени тук, като много хора се посвещават на тези занаяти, точно както в родните си села. Швейцарците са известни и със своето майсторство, особено в часовникарството и занаятите. Всички ги обичат. Много от тукашните фестивали и традиции са свързани с тези стари занаяти, празнувайки местните продукти и умения. Като например ежегодния фестивал Алпабцук, където кравите се връщат от планините, а цялото село ентусиазирано празнува. Уважението към кравите тук е на съвсем друго ниво. Всеки турист, който идва тук, може да изживее автентичния швейцарски живот отблизо, възхищавайки се на тези традиционни занаяти и културни сгради, направо от сърце. Докато оставяме богатата и разнообразна култура на Швейцария зад гърба си, сега ще се потопим в зелените пейзажи, които показват истинската красота на тази нация. Тези зелени пейзажи на Швейцария, приятели, са места на абсолютно спокойствие. Тук човек може да забрави за ежедневните грижи и да си поеме дълбоко въздух. Представете си зелен килим, който се простира докъдето поглед стига, осеян с цветни диви цветя, сякаш някой е разпръснал багри по него. Вълнообразните хълмове на хоризонта изглеждат като извадени от пощенска картичка. Склоновете им сякаш канят: елате, разходете се, откривайте. А гъстите гори, където слънчевите лъчи проникват през високите дървета, създават успокояващ балдахин, сякаш шепнат стари истории. Тези зелени пространства са красиви не само отвън, но и отвътре. И всичко това свидетелства за отдадеността на швейцарците към опазването на природата. Въздухът тук е истинска наслада. Освежаващ и абсолютно чист, смесен с аромата на борове и диви цветя.
Нежният шепот на листата и песента на птиците в далечината, сякаш естествен диджей пуска музика и внася спокойствие в сърцето. Тези зелени пейзажи на Швейцария ни напомнят колко прекрасно може да бъде приятелството между човека и природата. Тези места ни казват: приятелю, не бързай, поеми си дълбоко въздух и почувствай тази естествена красота дълбоко в сърцето си. Така че, когато пътуваме из Швейцария, нека спрем за момент и се насладим на тези зелени долини, които са истинската гордост на естественото наследство на Швейцария. В тези зелени пространства ще видите красиви ферми и стари сгради, където фермерите и местните хора с ентусиазъм обработват земята и по този начин поддържат жизнеността на този регион. Ложата се вълнуват по хълмовете и произвеждат отлично вино, а производството на сирене по традиционен начин – приятели. Това е тяхна гордост и се предава от поколение на поколение. Дори пчелите тук са прекрасни. Произвеждат мед и допринасят за красотата на природата. В билковите градини растат лечебни билки, използвани в бабини рецепти. Цялата тази работа е не само източник на доходи за местните, но и поддържа приятелството между човека и природата. В Швейцария красотата на природата и устойчивият живот вървят ръка за ръка, а това е тяхното истинско наследство, такова, което винаги ще се помни. Докато се плапяме в зелените долини на Швейцария, важно е да разберем историята, която е дълбоко вкоренена в тези пейзажи, скъпи мои. Знаете ли, швейцарските пейзажи не са просто красиви за окото. През годините те са имали огромно влияние върху изкуството, културата и туризма. Представете си, когато първите изследователи са видели тези величествени Алпи, сигурно са били напълно изумени. Тези заснежени върхове сякаш говорят с небето. Хората са уловили дивата красота на планините в своите картини. Било то романтични картини от 19 век или съвременни фотографии. Художници като Фердинанд Ходлер и Джовани Сегантини са подчертали красотата на долините със своите четки и тяхната любов към природата е ясно видима в техните творби. Между другото, красотата на Швейцария е привлякла не само художници, но и писатели. Спокойните езера, зелените ливади и гъстите гори, всичко това е вдъхновявало истории за приключения, любов и себеоткриване. Например, спокойствието на Женевското езеро е вдъхновило велики писатели като Лорд Байрон и Мери Шели, а историите, които са написали, все още пленяват хората. Тези пейзажи по някакъв начин са оформили швейцарската култура. Хората са свързани с природата като солта с земята, техните традиции, техните фестивали и техният начин на живот. Всичко отразява природата. Алпийският пастир, който поколения наред е пасял добитъка си в тези долини, или колоритните фестивали, които се провеждат със смяната на сезоните, всичко носи отпечатъка на природата, скъпи мои. А туризмът? Красотата на Швейцария е привлякла хора от цял свят. Хората идват отдалеч, само за да се насладят на красотата на тези пейзажи. Всеки иска да изпита девствената красота на собствената си кожа. Цермат, Интерлакен и Люцерн. Тези места са толкова известни, главно благодарение на естествената красота, която ги заобикаля. Тук хората изживяват приключения и намират спокойствие, а вечната красота на швейцарските селца просто пленява сърцето. Историята на Швейцария се отразява и в нейните стари сгради, било то стари замъци или красиви алпийски хижи. Всяка разказва история. Часовникарството, производството на сирене, дърворезбата, всичко това е израснало от тяхната земя и природа. Честно казано, швейцарските пейзажи не са просто празник за очите. Те са свидетелство за приятелството между човека и природата. Те ни учат да ценим красотата около нас и да запазим историята и културата, които тези долини са ни дали. Нека завършим нашето пътешествие през зелените долини на Швейцария тук и да носим в сърцата си историята, скрита зад тези пейзажи. Те ни напомнят, че красотата на природата никога няма да избледнее, а нейното влияние върху нашия живот ще трае вечно. Добре, приятели, щом сме вече в Швейцария, нека си поговорим за местата, които правят туризма тук толкова страхотен. И нека разгледаме различните лица на тази страна. От величието на Матерхорн до спокойната и идилична атмосфера на Женевското езеро, всяко място има своя история, която разказва за швейцарското наследство. Сигурно сте чували за Люцерн, който е наистина очарователен град.
Когато видите старите сгради, се чувствате сякаш сте се върнали назад във времето, но с всички удобства на днешния ден. А разходката по Капел Брюке с неговите стари картини е като разходка из жив музей. А след това имаме Цюрих. Уау, този град никога не спи. Нощният живот и културата тук са ненадминати, винаги има нещо за откриване. Дали ще разглеждате музеи или ще хапнете вкусно, или ще прекарате вечер в пъбове и клубове. Цюрих има по нещо за всеки. И как бихме могли да забравим очарователния Цермат, който се намира в подножието на Матерхорн. Това село е без автомобили, което означава, че можете да го разгледате и да му се насладите пеша. Рай за търсачите на приключения. През зимата можете да карате ски и сноуборд тук, а през лятото да правите преходи и да карате планински велосипед. Забавление през цялата година. В Цермат приключението процъфтява през всеки сезон. А Интерлакен? Вау! Това място е за любителите на адреналина. Тук всяка стъпка е пълна с емоции. Интерлакен, разположен между езерата Тун и Бриенц, предлага всичко – парапланеризъм, скачане с парашут, както и каньонинг и рафтинг – истински приключенски център. А към всичко това, планините Айгер, Мьонх и Юнгфрау добавят магически чар. Всички тези места имат свой собствен чар, всяко има свой стил, който показва истинската красота на Швейцария. Независимо дали сте търсачи на приключения, любители на историята или просто търсите спокойствие, тези емблематични места в Швейцария обещават незабравимо пътешествие. Така че нека изследваме тези красиви места, нека прегърнем духа на приключението, дълбочината на историята и спокойствието, което прави Швейцария наистина уникална. Нашето пътешествие през тези емблематични места показва защо тази страна е толкова популярна сред всички и как очарова хората по целия свят. И така, докато наближаваме края на това невероятно пътешествие из Швейцария, нека си поговорим малко за вкусните аромати и вкусове, които тази страна може да предложи. Нека не забравяме и уникалната фауна, която прави тази красива страна още по-забележителна. Когато чуем името Швейцария, какво ни идва на ум първо? Вкусно сирене и прекрасен шоколад. А след това е топлото, засищащо рьощи и топящото се в устата фондю, което стопля сърцето. Представете си парче богат швейцарски шоколад, което до моментално се топи в устата ви, или се насладете на топло сиренено фондю с приятели и семейство, придружено от смях и истории. Всичко това се създава тук, в красиви фабрики и пекарни, където хората влагат цялото си сърце във всяко творение. Но истинската красота на Швейцария не е само храна и напитки. Този разнообразен пейзаж е дом на много прекрасни животни. Представете си величествения алпийски козирог, който се скита по високите планини, с големите си извити рога, изкачващ се и слизащ по планините с лекота. Или игривите мармоти, които излизат от дупките си веднага щом снегът се стопи, сякаш празнуват идването на пролетта. И плахият рис, който тихо се промъква през гъстите гори, докато орелът гордо се рее във въздуха като пазител на цялата земя. По зелените поляни и край блестящите езера ще откриете плахи сърни или цветни рибарчета. Всяко животно добавя свой собствен, уникален чар към природната красота на Швейцария. Биолози, рейнджери и природозащитници работят тук ден и нощ, за да защитят тези животни и техните домове. И така, нека изследваме вкусовете и дивата природа на Швейцария и да оценим невероятните кулинарни умения на тази страна и тяхната отдаденост на опазването на природата. Независимо дали се наслаждавате на храна в добър ресторант или се възхищавате на гледката на уникално животно в дивата природа, Швейцария е рай за всеки. И с всяка стъпка има нещо ново за виждане и научаване. Останете с нас, защото ще ви отведем в света на кулинарните изкушения и животните, които наричат тази красива страна свой дом. Това е истинската радост от нашето пътуване из Швейцария, страна, която наистина има всичко.